Здравейте хора, сега тези неща, втора част. Тези неща ми са панко. О, мага, но. Паднаха ми се. Да ги видим сега нещата, които ми са паднали от нещата, но са много добри. Първо... Не, с това ще оставам веднага. Добре. Мънибак. Това е много яко. Добре. Това. Пояса. Добре, пояса ще оставя. Това е много готин. Това е много яко. Сега бомбата с гол. Ей. Добре. Това искам да го махне, да видя кой стане. Чакай. Махам го. Не. Само едно нещо. Да оставаме. Добре хора, чао.